Здравейте хора, днес ще играем The Twins. До сега ще играем на практика, защото за първи път я играя и не знам точно какво ще ни очаква. Тук само знае, че трябва да вземем, че ние сме били крадци, трябвало е да сме арестувани, обаче полицайите ни са задали задача. Трябва да вземем тези предмета, диамант, Монализа и стотинка или каквото и да е той, някаква стара монета, за да не ни вкарат в затвора. Трябва да ги намерим, докато минем някои паркури и разни други неща. Сега май започваме. Ето тук сме. Хора, който си мисли, че тая къща тук е нарисувана, да напиша в коментарите, ако изобщо имате. Ако няма, ще направя така, че да има. Ма ако не ми стане, ще се ядосам. Защото и тук. Тук сега пък минаваме. Сега от и тук. Ще отида навън обаче. Това тук е направо най-якото имение, което съм виждал на света в хорор игра. Ето тук сега отиваме в канализациите. Тук има разни предмети. Което е? Редки. Това има за един от изходите, който гледам. Консерва. Той как така е можело да се отваря? Сега хора отиваме. Също са и те лазери са много гадни, защото като минем през тях, те гърмят. Искам да отидем обаче навън. Тук след малко ще се озовем на това място. Какво трябваше да го чапя обаче? Там присей тук. Ето и тук. Хора, тук трябва да го гърмете и той е лазер. Ако знаете. Iron диск. Това знае къде да го използваме. В main door. In the main door. Тук където ни трябва два предмета. Тук ни трябва Iron диск. Верно ли може? Трябва да не го взимам. Red Key, тук преди малко го намерихме. Канализациите. Хора, сега по радиото ми се пусна АПЦ. Най-яката песен, дето сигурно всички ги знаят. Всички я знаете. Къде ходи изобщо? Аз не искам да съм тук. Искам да съм и на дворчето. Само какво е яко. Все пак обикаляме на същото място. Тук трябва да отидем. Той е кролбар, обаче се ни трябва с други неща. Взимам редки за майндора. Тук ще ни трябва бомба за още един изход, но аз не искам. Те обаче защо са направили изход? Тая игра обаче не е като грани, де трябва да събереш всички предмети, по-скоро трябва да събереш предмети и да избягаш, и тук няма как толкова малко предмети да ни трябват, за да избягаме. И то много ясно, че ще има някаква мисия. Не и така толкова лесно да избягаме. Те ще отидем да потърсим за някакви нови неща. Това е отново ключ за изхода. Аз не искам да избягам от изхода. Тук ни трябва да скрием нещо тук. Това тук е за ония, като играем на практи. По-скоро не на практи, са на изи. Има един близнак, дебел, казва се Боб. И ние трябва да го сложим в неговото кафе. И той като си изпие кафето,
Той като си изпие кафето, заспива и става зелен. Защо тук не мога да се фаля, а пък трябва да мога? Тук като се мятам, а те и тук от стълбите се прибивам. Чакайте, сега и не стана. Всъщност няма да го правя, защото не искам да си загубвам единия живот. Тук отивам в началото отново. Всъщност аз искам Когуил, защото той ни трябва за две неща. Глюки. Не, стига с тези ключове за изхода. И отровата за мишки тя не ми трябва. Чакай ма тук, нали? Ники, мога ли да си вземе нещо за ядене от билата и вземе? Или да не си взема. Хора, съжалявам, що отговорих с майка ми. Тя ми питаше някакви неща. Аз си отговарях. И какво е? Хора, вие играли ли сте тая игра? Малко е трудна. Даже не малко, а много. Не разбирам нищо от нея. Хора, ще ви покажа един историк. Нали? Ей, тук има диаманти. Като бутнете това и някой, който тук е спал, по-скоро сигурно и двамата спът на едно място. Ма те как така спът на тези неща, които не знам какви са? Те обичат гранушка. Или както да кажа грани. Просто има един мим, де така ги наричат гранушка. Какво е това? Това е за един предмет револвър. Но изглежда, че и той ми трябва само за easy mode. Като има, къде да го бутна? Не мога. А сега ми е много страх, което и гръмне. И от тук мога да се самоубия. Да, знаех си. Самоубих се, ужас. Минус половин живот. Обаче и тези лазери много ги мразя. И тук има някаква мръсната оледна, да не го казвам по лошия начин. Започва с К и майка ми е забранила да го казвам. Май. Но според мен е така. Сега ще имаме да съберем такова за револвъра. А в другия път, като съм затворен, няма да правя и така. Не, къде са двете части на револвъра? Също се и тази стая, обаче не съм я проверявал. Тук няма нищо, както си знае. Уи, мога да ходя и така, докато си скачам. Яко. Чуваме и тук да си сложа револвъра. Тук има шкафчета за криене. Ма те що са сложили две изобщо? Може винаги да изберем първото. Аз изобщо проверявах ли я? Да, 100% съм я проверявал. Все пак той за колко